Você é boa, pô. Na maior comprando. Entendeu essa galera na visão? Oito mantas, velho. Dá a pônei escuro na praia. Edgar. Се намираме на място, където много хора са, нали, както случая. Всеки вика. Било в заведение и така нататък. Трябва много. У нас това е нормалното, а всъщност е съвсем ненормално. Изобщо не се съобразяваме с хората около нас. Някой човек може да не му е приятно да има такъв шум. То нормално. Да, изслуши. Мисълта ми е. Когато си сам и никой няма около теб, прави каквото искаш. Отиваш гората. Обаче, когато има други хора, един човек да има около теб, трябва да си дължен да се съобразяваш с него. И да го запиташ. Примерно, ти съгласен ли си аз да ти крещя сега в хор? Съгласен ли си, Петьо? Само да довърши, че аз не кажа. Ей! Това е признак за културата на едно общество. Да цениш другия човек, да го уважаваш, може да не ти е познат. Ще се образяваш с него и ще се вълнуваш от това. Как той ще възприеме моето държание? И ето сега видяхте тук, аз ви пуснах музика. За да... Малко за разговорно. Вие почнахте да крещите силно и стана една шумотевица. Никакъв смисъл няма. Или вие с вас не сте да ви крещим? Много изморява. И след това се чудим, защо като нация сме станали нация от ненормалници. И защото постоянно се шуми от ненормалници. Не съм. Така, само това исках да кажа. И знаете ли какво? От тук ще се наведе правило. Влизайки в този кабинет, нека да бъде този кабинет едно тихо място, дето се говори нормално. Ето сега. Сега аз не говоря нормално, налага се да говоря силно, за да ме чуят хората. Още малко се наложи, ако така продължават нещата, учителите да говорят с мегафон. Холе, бах, еляка. И учениците да си говорят колко... Да ти крещи с мегафона, ей, момче! Не, аз ми предложа друго, не имам мегафона. В големите групи, например, по морето, къде ги развеждат, има едно и ги разпространява на всичко да слушават. Да раздайте такива слушалки. Ай, микрофон за диапазон, как ще се звучи? Ползвате ли Wi-Fi на този компютър от училище? Използвам, а нещо се развели последно. Не, не, не. Сменили сте паролата, господин. Чакам от вас да ми я кажете. А ти знаеш ли, аз я не знам. И аз я знам. Това дена съм дошъл, вече е. Това беше паролата. Ти беше от едно от 9 цяла. При мен я приема паролата, обаче пак не е. Защото като смениш паролата, то ще се спомни, обаче тя като смениш паролата, пак трябва да е. Нищо не кажа, това не е паролата. Не знам. Така, мен ми се струва, че настройки някакви има... Него си не трябва да... дисконектите сега това, където е към старата парола свързано. Да, и пак на ново да включите и ще ви излезе новата парола. Така. Абе, мухте, олю! Само като го бариш, ще стане мазен лаптоп. Ще спре да работи. Не, ако питам директорката, дали ще ми кажа. Фабриките за олю да мухнат. А сега ще... Направил съм постъпки да получа парола. Добре ще, добре ще. Няма да ви я кажа. Колата е толкова много спорта. Питайте вие, защото те на ваши ви кажат, ще кажете и на мен. Да. А ти да си плаща. Не, аз никой няма да кажа. Не, не, не.
Обществената е да ще стане. Айде. Никой няма да кажа. Е, до сега, кой им пречи да ползваме и ние интернет учениците? Разбира се. На мрежата. Само че трябва да има... Ще го ползваме за учебни цели. Информационните дълги, нали ще не кажат? Без някакви пакови да има доста... Да, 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 сплатен. Има колко ще консолидат такива очи. Да, да, да. Я да го искат. Добре, давай че ще го имам. Няма ще това сока, но цялото сме една има парнове, защитари, армяри, магата. Точно така, трябва да има доста подсякъде, без изпълнение. Тук е. Много ще отговаря, ако без проблема. Но абсурд, ще направим от десно, без работанте, не че той много бъде. Хайде, сега да си вършим работата. Коя е темата при вас? Аз мисля, имах ми матч. Какво искам моето тяло? Да. Е, сега, ако ни вярваш, че учебник ще да кажа корено разсечени. Чакайте сега. Хайде за другия път, значи 10-та тема. Имаме... Разбирам ли моята сексуалност? Дали разбирам своята сексуалност? Разбирам ли ами? Ти не разбирам ли то? Да, всеки час ми да гъсам. Вид, аз не искам от моето тяло, искам от други женски тела. Не, че ма прощавате, ама... Кой носи хилца в тази? А вие като го почитате... Я внимайте се, почваме да... Аре, с това с което си сега. Аре, и това е надо реално. Аз миля път бях такова болен. Аз миля път бях там. Не, имахме малко хора. Обичам да дам... Лекта втори. Хайде, почваме от първи номер, втори и така. Вие ние сме последните. Няма да стигне до... Без въпрос. Господине, без да се дам. Да не се приказва повече. Моето тяло е свързано с душата. Те трябва да работят, ако имат имат мачо, да се запише темата. Иначе може да бъдем неадекватни или въобще да не съществуваме. Душата трябва да се грижи на цялото, каквато една майка своето дете. Трябва да му осигурява благоприятна среда. От своя страна тялото живее чрез душата. Така тялото понякога може да и навреди, но като цяло тялото и душата на човека са разделни и разделни конкурс. Това е същината на тялото. Някои хора гледат на тялото като метод за показване пред другите или по-скоро за сравнение. Те не се вглеждат в истинския смисъл на тялото. Тялото е това нещо, чрез което ние живеем. Ние съществуваме нещо, което ни изгражда като личности. Както разбирам безсъзнателно. Безсъзнателното е връзката между тялото и душата. Това ни помага да изградим, да се изградим като хора. Душата и тялото не са разделени, а са свързани в едино цяло. Благодарение на което ние съществуваме, безсъзнателното е причината за пораждането на чувствата ни. Какво искат тялото и безсъзнателното? Тялото иска да живее, прави всичко, възможно да го да живее, въпреки че знае, че ще умре. Безсъзнателното използва живота на тялото, за да получи удоволствията си. То го използва един вид, за да получи това, което харесва. Ние хората сме склонни да повярваме безусловно на истината, но все пак, ако отделим минутка да анализираме ситуацията, няма да ни навреди. Така, добре. Няма да задаваме въпроси, за да върви по-добре. Втори, значи. Хайде, трети, кой е? Четвърти, пети... Пети не. Нали вървиме надолу? Шести. Да, шести да... Да, чете. Шести, седми, който... Да. Седми. Тялото е едно тяло. Тялото е едно тяло. Тялото като едно шутинство. И пък защо? Тялото е едно тяло. Тялото е едно тяло. Тялото е едно тяло. Своя точка, волята е жизнеността и стремежа в нашето тяло, от което следва, че волята движи нашия свят.
Хората е навсякъде между нас, музиката с музиката и музиката. Тялото е нещо голямо, странно и трудно за разбиране. Ей, забелязвам, чакай малко. Масово не се слуша. Нали, то се личи това нещо. Аз нямам никакъв интерес да ви карам да слушате. Това си е ваша работа. Ако искате, обаче не дайте да пречите. Запушвайте, слушайте, стойте като, нали, както говедото стои. Обаче, както кое? Говедото. Обаче да преборите и да пречите и той да му се налага да вика, за да бъде чут. А пък аз да... Значи, ако сте дошли да учите психология, би трябвало да имате най-голям интерес в това, което казва. Защото всеки от вас трябва да... да покаже как е разбрал той нещата и да ги обясни по прост начин със свои думи. Значи, вие самите трябва, всеки от вас трябва да се справи и да разбере тая тема. И да открие нещо важно за себе си. И ако сте работили, на вас ще ви е много интересно да чуете как пък е разбирал нещата другия човек. И по този начин сравняваш твоето разбиране с него. И ще има някакъв ефект. Остави там реч, постоянно се записва твой звук. Остави там. Прави звука, бъде работа. Така. Той не иска да... Не, няма да принуждавам, а да предупреждавам повече, ще взема да гоня тия дето системно приятелите. Вашия клас се развали в обстановката и потърпе, че аз няма да допусна тия, които искат да учат, желанието им да бъде убито, тия дето нямат никакво желание да учат и с нещо да се занимават. Те може да са един-двама, са способни да отровят цялата обстановка. Така, давайте се. От начало да чуем всичко. Какво е сега? Какво е сега? Същината на тялото. Тялото е не само душността и видимото, то е нещо вътрешно и скрито. Волята е живостта и стремежа в нашето тяло, от което следва, че волята движи нашия свят. Волята е навсякъде между нас. Музиката е изкуството, философията. Тялото е нещо голямо, странно и трудно за разбиране. Тялото и волята са нещо взаимно свързани между нас. Как да разбирам безсъзнателно? Безсъзнателното се явява сложна връзка между цялото душата. Душата и тялото имат дълбока връзка и не са взаимно свързани едно от друго. Какво иска тялото и безсъзнателното? Тялото иска да живее или по-точно тялото иска да живее по-дълго и по-пълноценно. Смъртта засяга както само тялото и душата, но не е другите. Удоволствията те са като друга. За тялото колкото повече му даваш, толкова повече то иска. Болката излява на тялото по всякакъв възможен начин. И той ще... Това ли? Това е коя точка беше? Що толкова дълги? Старайте се, нали, да не бъдат такива дълги преразкази. Демек 4-5 и тъщения, кажа най-важно. А по всяка точка 1, 2, 3, 4 важни моменти. Нали, с по едно изречение казвам. А обяснение... Е. Демек искате да кажете последните 4 изречения са достатъчно. Съм казал изводи. Не, аз така да напишем изводите и да не говорим малко чакайте. Чакайте сега. Вие като се съобщите изводите с по едно изречение, с това ще има време за всички. Ако се наложи някой от изводите звучи така неясно, неприемливо и прочее, може да го попитаме да обясни защо така мисли и той накратко да поясни. А вие тия обяснения, дето сега ги давате и ги четете, без никой да ви е питал да обяснявате, са излишни. Само ако се наложи да бъдеш попитан и някой иска да чуе обяснението, тогава е хубаво да обясниш. Така че старайте се, аз съм втория, ето този цикъл, който сега почваме, ще бъда много такъв придирчив към това. Да бъдат наистина изводи. Наистина с твои думи. Старайте се, ако намерите нещо, някаква фраза, примерно, едно изречение, важно, според вас в помагалото, да го преработите така, че да зазвучи, че е ваше изречение, ваша мисъл, не? А не буквално взето. Кой номер ви бъдете? Хайде нататък, вървиме. Седми. Да. Какво иска моето тяло? Първи износ. Тялото и душата са не свързани. Те са свързани. Тях са само смъртта може да ги раздели. Извод 2. Тялото на човека изисква грижи. Извод 3. Ако не се слушаме в тялото, то може да ни отмъстим. Каква е същината на тялото? Извод 1. Тялото има своя вътрешност. Извод 2. Тялото крие тайните, които трябва да разгадаем. Извод 3. Същността на тялото е волята за живот.
Тялото е въобщение на волята за живот. А как да разбирам безсъзнателното въплощение на волята за живота? Идват едно безсъзнателното изразяване, изразява вътрешния живот на тялото. Извод 2. Душата се намира в мир с него. Извод 3. Живота на тялото се свежда до непрекъснато поискане на грижи. Извод 4. Безсъзнателното реализира себе си чрез тялото. А какво иска тялото и безсъзнателното? Тялото непрекъснато търси удоволствието, безсъзнателното търси само удоволствието. Извод 3. Удоволствието създава усещане за пълнота на живота. Така, това е. Добре, ето тук той вижда тъй като е правил изводи. И всеки може да, сам да се опита да си обясни защо така мисли този човек, а ако не може, може да го попита. Може ли да, приемливо ли е според теб изказването, безсъзнателното е представител на тялото в душата на човека? Да. Може да си кажете. Да. А кой може да си? Седми. Така, ето на него му слагам три точки. Седми. Седми, седми. Седми. Така. Нататък вържиме. Не седем. Три точки. Осми, девети, десет. Да. Стига. Добре, да стига. Ай, че хуя. Ано хуя. А ви да ги пиша. Просто иди от моля. Кой номер? Така някой, но няма да задаваме въпроси, казахме. Вървиме нататък. Давайте. Поред който. 10, 11, 12, 13, 11. Давай. Аз съм сказал някакво и вода. Първото е, че ние полагаме тяло, повече грижи за тялото, колкото можем да се представим. Същността на тялото е воля за живота. Музиката представлява наситен поток от емоции, който и не става нашата всъщност зависимост от това каква музика предпочитаме. И безсъзнателното представлява връзка между тялото и душата. Това съм сега. Това ли? Добре, какво е? Сега един въпрос. Само един кратичък, защото той е много време спасти. Тия хора, дето обичат много да се увладяват от емоциите в музиката на Азис. Какво говори за тяхната воля за живот? Какво е характерно за волята за живот на такива хора, чиято воля за живот се възторгва от музиката на Азис? Що така? Значи худева се не мога да отговоря. Това е сложен въпрос, не? Мокни. Добре. Кой номер? 13. Давайте нататък. 14. 17. 18. 19. 19. Това е по-върху моето тяло. Тялото е свързано с душата и те са едно неразривно тяло. Втори извод. Трябва да се вслушваме в тялото си и да го разбираме. Трети извод. Трябва да се грижим за тялото. Каква е същността на тялото? Тялото не е само материално и то има страни, които ние не познаваме. Тялото влияе на душите ни, тялото е волята ни за живот, волята ни за живот е желанието ни да живеем, да се борим за живота и да не се отказваме от него. А как да разбирам безсъзнателно? Това е мост между душата и тялото. Материалното не е толкова важно, колкото духовното. Какво искат тялото и безсъзнателното? Тялото и безсъзнателното. Тялото се ражда за да умре, но остава след себе си това, което тялото и душата са постигнали. Заради това, че знаем, че ще умрем и искаме да живеем все повече. И като пример е това там, дето пише на стената, живота не струва нищо, нищо не струва колкото живота.
Безсъзнателното иска само удоволствието, което дава усещане за пълнота на живота. Но не е само... за да е пълен живота ни трябва да съчетаем телесното и духовното. И тук, например, това е римския идеал, душа на поет, тяло на атлет и ум на философ. Здраво дух в здраво тяло. Това пак е римско. Кой номер? 19. Ето който си прави според изискванията. Какво тяло на атлет? Получава и тяло. 21, 22, кой? Да. Какво иска моето тяло? Тялото и душата са свързани. Трябва да се слушаме в нашето тяло. Тялото иска грижи, тялото на човека е капризно и относително, ако не се грижим за нещо подобава. Каква е същността на тялото? Вътрешността, в кавички, на тялото е невидима за очите. Единствено чрез нашата воля може да вникнем в сърцевината на нашето тяло. Тялото е определено като безсъзнателността. Какво искам тялото и безсъзнателността? Колкото повече даваме на нашето тяло, то иска повече. Тялото иска от нас да го разберем и да се вдушваме в него. Безсъзнателното иска удоволствие и грижи. Тялото ни харесва дълго. Това ли е това спомните ли си от там, когато затравили се, че десетият от психиката не се знава, а това, което е над, подобно на един айсберг с малко в океана, една десета част е над водата, 90 хвърли. Да. Ето това е съзнанието, азът, нали имахме темите, а това е безсъзнанието. Да. И ето се оказва, че по-голямата част от психиката е именно несъзнаната психика, която пък е представител на тялото в душата. Сега обаче тук какви неща трябва да запишем, от какво се състои това така наречено безсъзнателно. Сега въпросът е към теб. Да, безсъзнателното. Казваме представител на тялото, а тялото си има всякакви органи, нали? И всеки орган на тялото си има някакви, какво има? Има свои желания, има потребности. Нужди има, нали? И нужди. Какво ли нужди има? Стомаха има нужда от ядене. А какво стомаха има? Чувака ще ги те за стомаха. Аз говори за това, за какво стомаха. Какво? Има нужда да... Някои органи на тялото, защото тялото е цялостен организъм и по-голямата част от органите обслужват така потребностите и желанията на останалите, а пък някои се пазват жизнеността на целия организъм. Ето, сърце е да. А нали казваме, че в сърцето били това, емоциите. Не, емоциите са в мозъка, мога да ви кажа. Те са на фазата на страница. Крайно са, искам там списък предложения, какви неща се включват към безсъзнателно. Ама на вас ли го дадем? Не, не. Вие, който измисли нещо, може да дойде да го запише. Според мен емоциите идват от корема, защото когато си гладен, нищо друго не те интересува. Накта е прав, тихо, запиши го е. Не оставаме да си гладен корема. Чувствам. Чувствата, те са нещо смесено между съзнание и безсъзнателно. Що отправиш губки, че го си е като нещо с... Вели като искаш нещо. Точно така. Безсъзнателно. Защото е либидо и няма да обясняваме. Те внимайте сега, кой номер? Нещо искаш да кажа. Ето той пише. Е, беше да се чувствуваме. Безсъзнателното е голямата част от душата. Това е основата на психичния живот. Да, това е важно концепт. Кой номер? 23. Така. Добре. Кой друг желая? Да. Къде си слух имена? Кой иска моето тяло? Малко по-висок. Кой иска моето тяло? Това е същността на тялото. Главната част на тялото е волята за другите по-маловажни неща, грижите за него, като външен вид, скъпане, лекуване и други. Второ. Безсъзнателното. Ай, минус точка сега на него. Разногласия между душата и тялото и макар
дълбока връзка, душата и тялото някога не са единствено. Тя чакай сега. Стоп! Я си кажи номера. Постоянно, аз от много време го чакам. Номер. 20. 5 наказачи. Така, давай. Някога тялото и душата не искат едно и също. Когато някога човек извършва несъзнателни неща. Тялото иска трето. Нали, какво иска тялото и безсъзнателното, тялото иска по-продължителен живот, защото след смъртта то престава да съществува и остава само пламен. Безсъзнателното иска повече удоволствие, приятни моменти и се опитва да избяга от болката. Добре, кой номер? 24. Някой друг желая ли? Аз. Да, хайде. Чакайте сега, двамата си кажете. Той иска да напишеш секс там първо. Да! Обаче, вие не е правилно. Що да не е правилно? Аз написах. Секс! Секс! Ти, ако ти не си прави Адреналин, господин, емоции. Аз мисля, че нещо друго нарисува. Остава то, що е няколко човека, които желаят пълна тишина да ги чуем. Тя внимай сега, като не си чел и не разбира защо и нямаш вероятно желание да разбереш, на такива хора не искам да отговарям и да. Така, пълна тишина. Пълна тишина. Кой чете преди малко? Кой чете?
Той че ти кажеш 25. Сега започваш. От начало, да. Да не се пречи повече. Чакай, чакай. Вие ще му позволите ли да се прочете? Кой имаме сега? Не се обажда, кой номер? Аз като що съм казал, пълна тишина, за да чуем този човек. Всеки, който се обади, ще му сложа наказателна точка. Вие чувате ли какво говори? Давайте се. Трябва да обръщаме внимание на това, което разделя тялото на човека. Обръщаме внимание на тялото, защото не как го направим. Тялото на човека се разделя добре, защото се точи с нас парцелен живот. Какво е същността на тялото? Тялото има своя вътрешна същност, която трябва да открием. Повече хора си мислят, че нашето тяло е вършно знание. Същността на тялото ни... Стоп, седнете си там. Давайте. Същността на тялото ни това е волята ни за оцеляване. Волята е ежедневността ни в тялото. Целият свят е основан на волята. Ако някой не чувства тази воля, то той не вярва в нея. Тялото символизира волята за живота безсъзнателно. Как е разбиран безсъзнателно? Безсъзнателното е вътрешния живот на тялото. То свързва тялото и душата, осигурява хармония, спокойствие, човешката личност. Душата е свързана с тялото, а не е отделена от него. Безсъзнателността е причина, която създава трудности за изследването на безсъзнателното. Какво е тялото и безсъзнателното? Стремежът на тялото е към живота. Колкото може това да бъде по-пълноценен. Всеки човек трябва да е смъртен. Затова той трябва да стреми да обича живота. Безсъзнателното е свързано с удоволствията. Именно това удоволствие създава усещане за пълнота в нашия живот. Нашето съзнателно издява болката, защото тя е мъчителна за него. То се стреми към все по-малки, на по-силни удоволствия, в които да изпитва непрекъснато. Така. А кой номер каза? 25. Нататък три точки му слагам, макар че е много обяснително, не е нужно така. 26, 27, 28, желаещи, 29 и... Аз 29. Давайте, 5. Какво иска моето тяло? Човекът притежава и тяло и душа, които са взаимно свързани. Трябва да се научим да разбираме тялото. Тялото се не дай от грижи, като крайни некъпани, но се влага на стареене, страх, глад. Трябва да се грижим добре за тялото. Какво е всъщност същината на тялото? Много често, заставайки пред огледалото, се чудим какво да облечем, как да изглеждаме добре, каква прическа си направим. Тялото притежава своя вътрешност, която може да се достигне само с интуицията си. Шопенхаузен смята, че въпросът на знанието за тялото се крие в думата воля или желание за живот. Всеки човек притежава воля за живот. Няма един тежко воля, няма волята и желанието да оздравее. Разбира се, че има тя го поддържа жив и му дава сили да продължи напред. Съществува и безсъзнателна воля, до която се достига чрез усета и чувствата. Тялото е носител на волята. А как да разбираме безсъзнателното? Безсъзнателното изразява вътрешния живот на тялото. Безсъзнателното отделя душата от тялото. Душата не е изцяло откъсната от тялото. Безсъзнателното е нещо, което не се знае, което представлява трудност за разбиране. Чрез тялото безсъзнателното се реализира. Животът на тялото иска постоянство и има желание да бъде удовлетворен. А какво искат тялото и безсъзнателното? Тялото има желание за живот, тялото умира без да остане следи след себе си. То обича живота, затова всеки човек желая да живее колкото се може по-дълго. Безсъзнателното желая удоволствие и не иска да страда и да го боли. Удоволствието носи пълнота в живота, тялото бяга от болката, болката е съперникът на удоволствието, ние зависим от истината, а не тяло от нас. Така, 29. Да. Доста пълно и ако те бяха слушали някои хора, щеха доста неща да научат, но не е нужно така. Старай се само изучите. Някой друг желая ли? Само искам да кажа, вижте, много ми е интересно, вие как ще го възприемете това. Преди два дни ми казаха, че някаква майка, обезпокоена,
Защото видяла помагалото по психология на сина или на дъщерята, не знам, прочела го, зачела се, изчела го цялото и изпаднала в ужас, защото имало писано много за такива мръснички неща, като секс, сексуалност и така нататък. И тя смята, че от такова помагало не бива да се преподава. Че това... Че не е как без част от живота! А това е, бе, нищо чак това е. Дай Не, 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 не,